Копарайте, пичуи. Ексието пак. Извинете, внимание. Специално за хората, които се чудят. Какво е станало с екса? Какво? Екса. Защо пишеш, казвай клипове на MyFriend? Ще ти отговоря едно. Бях заед, имах домашни, имах доста неща. Но сега си намерих време и ще играя, познайте, Five Nights at Candy. Да, някои хора не са очаквали. Извинете. Така, тук не е проблем, нещо страшно. И доста хора се питат какво е станало с лаптопа на Екси. Но прави са, ще си купа нов геймърски. Сега доста хора ще казват, да не си купиш някакъв по-гължен и нататък. Но ако да направя нищо. Тоя компютър, нищо. Ще съм на лаптоп геймърски. Така, Five Nights at Candy. За малко ме е страх. Не, ме е страх, базикам се. Ако някой е гледал клипът на Доктор Крафт, то вече този клип стана една минута, не знам защо. Ще се опитам да го направя това нещо. Кой знае? Само изкрещя. Чакайте, играта малко ще почака. Малко трябва да намаля звука, защото ушите ми извади. Ще почна, когато почне играта. Вижте, сега побива. Сега пусна. Чакай, ви сега не гледат. Сега доста хора се питат защо не играе Five Nights at Freddy. Хора, ако някой не знае, не играе плащащи се игри. Мога да играя на ап, на нещо такова. Аз съм гледал клиповете на Доктор Крафт, не знам как ги минава, много е лесно на него. Той е играл Five Nights at Freddy, FNAF е играл. Аз съм играл само демото на двойката и демото на тройката. И това беше. Сега играе първа нощ, ако мисля. Аз знам как се включва нощното виждане. Има едно гадно нещо. Той е изрод. Идва в третата нощ. Третата. Това е страшен. Няма да го спирам това, защото е интересен. Тук кухнята, това не съм го забелязал. Като превъртя е тая, ще играе Five Nights at Candy 2. Тя още е инди, те са инди. Тя е 2 тая е двойката. Но разбрах за нещо апдейт. Тия двамата, сега доста хора си мислят и аз, са само двамата. Но се оказало, че е тоя и една голямо кенди. Представете си, това кенди да е колкото 3 тона. 3 тона да тежи. Представете си го и... Представете си. И маймуна. Нещо като е това. Маймуна е тоя, който се е разгубил, не знам защо. Извинете, ако не ще говоря, но той говори до 2 часа, сериозно да ви кажа, аз съм я играл. Но не съм минавал никога в първа нощ. Сега ще викам, дай днеска да си направя клипче такова бързо. И за Five Nights at Candy. Сега доста хора не я знаят, ама аз я знам. Отгледах клипа на Доктор Крафт. Няма как. Аз съм някой провод на клипове. Може да се на Ваниш. На Вениш, тя е безплатна. Инди играе, не се страхувайте, не плащащи. Съм играе нещо Екси. Няма да влагам да гледате под описанието на клипа, направо ще кажат къде да се теглите. Five Nights at Candy са теглите от Game Jam, където са инди игрите. И като сега изтеглите, трябва да отидете да я декомпреснете. Като я декомпреснете, сте готови с играта. И така. Но сега, първата нощ и тя двамата изроди. Ще са за сега, за втората нощ вече не знам. Да, за втората нощ идва маймуна. Затова да се приготвям за маймунски спрей. Бъркам се. Не знам защо, ама защо е този пригорец. Те стана, някой да ни избяга. Няма да бягате ви.
Чувате ли ма? Ти, Кенди женско и ти мъжко, няма да бягат. Бягат или? Хващаме една бухалка. Е това не хващам. Почвам да забия. Не би така. Кой пуска музика? Никой ли не знае, че тук музики не се слушат? Хабиби ли? Хабиби, добре. Добре, да ми фана хак. Не хака копирайт. Добре, Хабиби тук. Само Хабиби. И ма фаща страха пелените, когато са до мен. Разбирате? Напикавам се. Но сега ще играя с вас. Знам, че на никой от вас няма да му е интересна играта. Не. Идват ли идват? Не, сега не идват. Аре, аз се чакам от бая време. Сега имам доста малко батерия. Страх ме. Но така като не съм снимал, ще направя специално такова клипче. Чакай да ги гледам да им избягат, че... Бягат ли ще фана инфаркт? Не, ако дойдат при мен и ме убият, ще фана инфаркт. Честно казвам. Екси... Не го знаете какво става. Ма страшно е. Някой да ни дойде, ей. Знаете ли, че съм напикал в кашче? Ето я. Ето я ви удра камерата и идва при вас. И тя за сега не идва, тая е 2 часа. Зато по-добре Кендита, идвайки. Не знам какво ще ми стане от вас. Аз не съм ги гледал джампскери вече. Но страх ме от едно. Да ни дойдат при мен и да ме прибият. 3 часа. За сега имам доста време. Доста, ама за сега. Той знае. Може той извърт да се събуди. Малеко правише пани. Кенди. Добре, знаеш ко? Чуваш ли ме? Ей, тук ли си? Знаеш ли ко? Или избираш лява или дясно. Защото няма цяла нощ да те чакам. Сега е 3 часа. Няма как да те чакам. Уй, другата. Къде се? Страшни си. Ек се ще фани инфаркт, още малко ако дойдете при него. Ма това още повече се удари цял от мен. За какво правите някаква контра? Контра. 3 часа. Аре да стане 4. 4. Айде да имам някаква маймуна и да ме отнеси към рая. Добре. До сега не идват към мен. Ти няма да бягаш. Кенди. 4 батерия. 3 часа. Абе, аре 4. Аз тук няма да спича. Тук ще ми стоят като някакви пияници. 4 часа. Сега ако стане 5 и мина... Бас, де да знам. 8 минути играя вече. Ще му пусна клипа. Виждаш кой е страх. Екси вече фана инфар. Идиш ли? Да не идваш. Да включваме и тая. И другата. Във всеки случай. Включвай се, ме бъгна нещо. Играта бъгна. Идваш. Знаеш ли? И те ще стоя. Добре. Стяпаш ме. Тук не съм виждал джампскера. Бит. Ха-ха, маймуна. Фак. Дойде до мен. Дойде до мен. Разбирате това. Това е страшно усещането. Да, айде за всеки случай. То спрели ми тук края, аз фащам инфаркт. Добре, няма ги. Телето няма. Другата пичка го няма. Ние само на пички ще играем. Пички. Новата игра пички. Там ли сте? Чакай да повида. Пет. Ти си отишъл там. Знам къде е женската.
Ой, Кенди, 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 чао. Та някой да ни дойде. Дай 6 часа, ако може. Защото игра тук от... не знам, цифра време. Тук няма. Мен майстра. И двамата сте там. Yeah. Двамата сте там. Yeah. Двамата сте там. Да не избягайте, защото ще се напикая. Напикая. Как ми се пикая? О, как ми... Екстра? Да. Да стиля. Чакай. Скина джага. Да не дойде. Да не чака. Скина чака. Избягах. Минах първата нощ. Знаете, сега съм настрахнала, разберете го. Само това ще е? Чакай, това е мини игра. Фанах страх. За малко чак да фана инфаркти. 6 часа! Тук е страшната камера. Аре, бързо, ако може. Добре, там сте варили. О, тук нищо има. Компрайс! Чакай малко. Те създателите на игрите Five Nights at Freddy's FNAF и Five Nights at Candy са еднакви. Тоест, едни и същи хора са. Идваш ли? Моля ти се, не ме кара да имам инфаркт. Аз знам какъв ти джампскер. Не знам. Добре. Аз трябва да гледам и те. Сега ще дойде. Смислиш. Добре. Сейчас ще ми изкара шакала. Шакира, Шакира. Шакира, Шакира. Шакира, Шакира. Да не губя време. И... Фашик се. Ну, хей, имам втора нощ. Наистина? Да! Благодаря ви на вас, хора, че гледате клипа. Надявам се другата Кенди, втори епизод на Кенди. И чао!